Малката Мая, уважаеми зрители, обедини много хора в последните дни и седмици. За съжаление, тя вече е една звездичка на небето. Изказваме искрените си съболезнования на близките на Мая, на нейните родители, които направиха всичко възможно дъщеричката им да бъде спасена, но понякога Бог друго е решил. Този случай обаче и заради една публикация на бащата на Мая предизвика много въпроси и затова я поставяме като тема в предаването в следващите минути. От една страна с едно оборудване и екип, нет за транспортирането от частна фирма, за транспортирането на детето. От друга страна, какво ще се случи с дарените средства, които не са никак малко. Затова Павел Андреев, създател на платформата Павел Андреев БГ, е тук при нас. Здравейте, господин Андреев. Здравейте. Доброто. Благодаря ви, че сте тук днес, за да внесем и това уточнение. Сега малко странно може да звучи за някои хора, че точно в тези дни се питат какво ще стане с парите, като че ли това е най-важното, но също е важно. Каква сума беше събрана за Мая? Но съвсем нормално е хората да се задават този въпрос, защото благодарение на дарители, медии и на нас като екип, общата сума, която се събра, приблизително казваме 1 милион 350 хиляди лева, като тази сума бе събрана за около 6 дни. Това е рекорд за България от гледна точка на стойност и срок. От тук нататък това, което се случва съгласно нашите условия, инициатора на кампанията, който е бащата на Амая, насочва средствата към други каузи. Това, което той анонсирал, вие сте го прочели, е, че той иска да подкрепи дечица и да закупи апаратура, така че аз нямам какво друго да направя, освен да уважа неговото искане. Към момента непохарчената сума пари, тъй като се плати самолета, който пристигна тук в София, включително предходната вечер, преди те да излетят, ние направихме плащане към болницата. Да опитат да излетят. Да опитат да излетят, правилно. Направихме плащане към болницата, за да може той да постъпи там. Наличната сума и непохарчена е от порядъка на 1 100 и няколко хиляди лева. Ще търпи промени, тъй като много хора са поставили дарителски кутии и искат да ги внесат в кампанията, но от този порядък е сумата. Само едно уточнение. Казахте, разплатен е полета. Дадена и сума и на болницата. Тези средства ще могат ли да се възстановят, да се върнат, защото в крайна сметка полет нямаше, постъпване в болницата, приема и в болницата също нямаше. Средствата, които се преведоха в болницата, за да почне лечението, са малко под 420 хиляди лева. Те ще бъдат възстановени. Аз съм се свързал с болницата, с техния финансов отдел. Въпрос на административен срок е те да бъдат върнати. Около 230 хиляди лева струва полета. Тук бащата също е казал, че има претенции към полета. По принцип, практиката при транспорт на пациенти, без значение дали пациента е починал, какво се е случило, полета реално е осъществен. Самолетът е дошъл до тук, съответно той ще се върне от там, откъдето е излетял. Сега дали е имал нехайство, това очевидно бащата ще се занимава с този казус и ще го разнищи. Ако е имал, смятам, че е редно средствата да бъдат възстановени. Ние, разбира се, изказахме съболезнования на близките. Не е удачен момент точно сега да отговорят на нашите въпроси. Ако искат в идните дни, ние сме отворени за това, но този статус за фирмата, частната фирма също пробуди много казуси. Вие сте запознат, доколкото знам, но може би не е точно към вас този въпрос за тази организация. Той повдига обаче темата. Как се наемат такива фирми? Как се свързва човек с тях? Каква отговорност носят те? Понеже вие се занимавате с такава дейност, ви питам. Благотворителна дейност. Практиката при тези частни транспортни фирми, без значение дали става въпрос за самолет или за линейка, това е без значение. Обикновено, ето в случая бащата искаше да замине на лечение в Индия. Логично е, какво е логично да направи? Логично е да попита в болницата как може детето да бъде транспортирано. И аз предполагам, защото той ме попита как да намеря такава фирма и аз му казах, ако съм, ще попитам в болницата да ми кажа, защото не е това първият пациент за сърдечна трансплантация. При тях предполагам, че те се е препоръчали. Доколкото имам информация, без да го твърдя това нещо, фирмите транспортните, те не са част от болниците, не работят заедно, просто са
практически са свързани болница и самолет. А що се отнася до това, което се е случило, по това, което бащата каза и написа, наистина звучи като нехайство на служителя. На мен на това ми изглежда. Господин Андреев, наистина малко е неудобно да коментираме това след този развой на събитията, къде отиват парите, но пък и вие казахте, нормално е хората да се питат. Може ли сега някой от тях, да кажем, да реши, че иска да издърпа своите средства, защото е дарил специално за Амая, а не за апаратура за деца или за нещо, което ще последва от тук насетне? Само ще вметна, че да се пита за парите, или поне мен и моята организация, е правилно. Аз ги съветвам хората да питат. Даже настойчиво смятам, че трябва да питат не само мен. Ние имаме политика за възстановяване на средствата, т.е. до момента, в който средствата не са похарчени, например платени за лечение или трансферирани към други кампании, всеки има възможност да си изиска средствата. Специално за тази кампания аз също го наблегнах пред аудиторията, който иска, няма абсолютно никакъв проблем да му бъде възстановена сумата, без никакви условия и без значение каква е сумата. За момента от порядка на 40 човека са се обадили. Публикацията ни е достигнала до няколко стотин хиляди човека. А това, което от тук нататък ще се случи, е след като премине най-тежкия период при семейството, през идните седмици те ще ги трансферират или по други кампании, или доколкото виждам, бащата е анонсирал, че иска да закупи оборудване. Аз смятам, че е справедливо това нещо. Но ще отидат задължително за такива кампании. Отново, за съжаление, го казвам, имаше спекулации. Сега те могат ли да си ги вземат за себе си в лична сметка? Сега едва ли им е до това, разбира се, хората и съм си го помисля, но това опция ли е изобщо? Това е абсолютно нормално хората да си го помислят, особено хората, които не са редовни дарители или които не познават нашата работа. Семейството на Амая не може да си дръпне парите по лична сметка. От тук нататък бащата може да каже за каква инициатива е кампания? Това може да точно като може да разгледа кампаниите. 99% от кампаниите в България са при нас и им помагаме. Съответно с няколко клика може да трансферира суми пари. Съответно всеки трансфер се появява под формата на новина в кампанията му, за да проследи. Или вече ако иска да се закупи оборудване, както е анонсирал, там ще трябва повече внимание, да постигнем най-добра цена, да се проучи това оборудване, за какво е. Да, но господин Андреев, тъй като, за съжаление, времето ни изтича, много ми се иска с вас да коментираме и тази тема. Впрочем, повече физически лица ли са дарили или компании? Защото не минава ден, в който и ние да не се опитаме като екип да помогнем на някой с призив да съберем средства и така нататък. След малко тук ще бъде заместник министъра на здравеопазването Илко Гетов и пък него ще го опитаме какво прави държавата през фонда за лечение на деца в чужбина, например. До кога кампаниите ще са за родители и близки най-бързия начин, най-сигурния начин, че могат да съберат средства? Така ще бъде, докато не повишим образователната система. В момента, в който започнат да се появяват хора добре образовани, автоматично всичко ще се избистри и, например, как? Ами като дойдат образовани хора, защото в момента постоянно се коментира за детска болница. Аз по-скоро бих попитал кой ще работи в тази детска болница. Така че нека първо да се повишим образованието, да дойдат образованите хора и те после от само себе си ще постигнат това нещо. Имате търпение. Това е хубаво. Ами не, нямам търпение, аз имам визия. Търпение нямам, защото най-хубавото нещо, което може да се случи, е да няма нужда от хора като мен. Аз търпение нямам, защото виждам нещата от първия ред и аз говоря с абсолютно всички, аз и екипа ми. Търпение нямам, но решението е в образованието, а не в построението на болница. Мое мнение, разбира се. Ценно мнение. Тъй като говорим и коментираме наистина много случаи, доста често стига до нас, но какво правят тези случаи, които не успяват да стигнат до медиите? От значение ли е как родителите или потърпевшите разказват за своята кауза и за своя случай? Как ви намират и вас, включително? Да. Нас вече ни намират от уста на уста и всички ни познават. Тези от тях, които не успяват да достигнат до вас, до медиите, ние се опитваме с нашата аудитория. Всъщност по-голямата част от средствата, които са събрани в платформата, са събрани благодарение на усилията, които полагаме ние. И ние като положим големи усилия, то стига и до вас. И съответно и вие помагате. Практически го правим съвместно, но за хората, които им предстои да пуснат кампания, без значение при мен, където и да е, както преценят, най-важно е да разкажат емоционално историята си, да обяснят човека какъв е бил, какво му се е случило и какво предстои при него. И най-важното, трябва да бъдат прозрачни със средствата и постоянно колко е важна да дават... тази прозрачност и колко гарантирана е тя?
Когато става въпрос за набиране на средства извън платформа, която има правила, ние сме платформа, която има правила. По принцип платформите, най-големите по света, те работят чисто като софтуер, като услуга и просто преминават пари през тях. Много е трудно, за самите инициатори на кампания е много трудно да водят постоянно тази кампания, защото те се борят с много тежко заболяване и тези числа, постоянни отчети, фактури, това е изключително трудно. Ние си имаме финансов отдел, който непрекъснато само това прави. Това сте важни. Да, всъщност един обикновен човек, който му идва тежко заболяване, например онкологично, за него това е ужасно трудно е за тях. Почти в България бих казал, че на пръсти на едната си ръка мога да изборя кампаниите, които дават много добър отчет, разбираем. Да ви върна само, ще влезе малко в новините, но кратък отговор, да ви върна малко за фонда за лечение на деца. Мислите ли, че той действа добре в момента в България, след като все пак се опира до вашата помощ и подкрепа? Няма да коментирам как работи Държавния фонд, но като послание смятам, че трябва да се оптимизират процесите. Аз съм много добър в това да оптимизирам процесите и смятам, че при тях всичко може да работи много добре, ако се оптимизират процесите. Повече хора ли даряват или фирми? Институции? Микс е, но бих казал, че физическите лица към момента са повече при нас, но пък за сметка на това фирмите даряват буквално стотици хиляди левове, така че еднакво благодаря към всички, включително към медиите. Благодарим ви много, господин Андреев. И пак да кажем, че Павел Андреев БГ е най-голямата платформа за организиране на благотворителни кампании за набиране на средства за лечение, както и за социални кази в България.